се наложи съмненията за връзки на ректора на Свищовската академия с Маргините да се проверява от Софийска прокуратура, не от местната, примерно Великотърновска? В голямата си част неефективността срещу организираната престъпност е невъзможността и може би срастването на местните олигарси с съответните институции на место, които трябва да правят контрола и трябва да осъществяват своята превентивна дейност. Така че в тази посока и това, което е заявявано и от главния прокурор, ние търсиме възможността някои от делата и работите по дадени лица да бъдат прехвърлени към други прокуратури. Но то не може всичко да се прехвърли в София, защото по тази логика... Говорим към други прокуратури, така че може да бъде поемано за някои други конкретни случаи към други прокуратури. Това не е ли доказателство, че всъщност прокуратурата на съответното място не си е вършила работата или по някакъв начин била респектирана от темите, по които е трябвало да работи? Разбира се, че това е обезпокоително, но сами разбирате, че ние днес си поставяме задачи да излезем от това блато, в което се намираме. А това може да стане с поетапни стъпки и естествено да се търси кардиналното решение на въпроса, когато вече бъдат постигнати съответните резултати. Къде смятате биха могли да се срещнат академичността и дейностите и действията на хора като Маргините и Красьо Черния? Само в България. Само в България и то на определени места в дадени региони. Вижте, темата Свищов е доста актуална и тя набира скорост в последните няколко седмици, но това е проблем, който, за съжаление, през последните години беше малко държано в страни от полезрението на обществеността. Аз само връщайки се 2007 година, когато създавахме и утвърждавахме политическа партия ГЕРБ с нашите структури, това беше проблем, който беше поставен многократно от нашите представители на Свищовската структура. Е бил поставен точно? Ами вижте, нека все пак вземем предвид. Вижте само за какво става на въпрос. Предишният кмет на Свищов, той беше също кадър от Свищовския университет. Председателя на Общинския съвет в момента също е представител на Свищовския университет. Тук говорим за местна, академична власт, които работят синхронизирано. В голямата си част, може би, услугите, които са извършвали за висшите учебни заведения и някои да си полагат изпитите без да се явяват, защото аз не смятам, че Красьо Черния е най-добрият студент, който е бил в Свищовския университет. Финансист, докторант, не дейте така. Вижте, по този начин, по това, което излезе в публичното пространство през последните години, във всеки един ще остане съмнението за неговата експертност и компетентност. И тази схема между академичност и общински съвет и политически партии, къде е място на Маргините и на Красьо Черния, но основно на Маргините? Всичко това е в структурирането на дъщерните си представители на тези лица, за които говорим. Защото една престъпна организация и едни лица, които са емблематични за прехода, естествено, че те не се задоволяват с размерите на един район или на един областен град. Те естествено имат своята представителност в цялата страна, за да бъдат много по-силни и да бъдат хора, които да контролират голяма част от престъпния бизнес. Искате да кажете, че академичният състав на университета в момента на академията е била представител? Не казвам, че е била дъщерна. Просто са имали допирни точки, може би са вършени услуги, които са били свързани с някои изпити, които да бъдат полагани и взимани от техни близки приближени. Така че всичко е една симбиоза, която се създава през последните години и съм убеден, че днес, когато имаме действително един много разумен, много прагматичен, много конструктивен диалог между институциите, аз съм убеден, че ще можем да противодействаме реално и се надявам, че и днес това, което ще бъде в Народното събрание, знаете, че започва на първо четене гледането на наказателно-процесуалния кодекс, НК мина на първо четене. Смятам, че и с тези комплексни мерки, които се предвижда от изпълнителната и с помощта на законодателната власт, ще можем действително да сложим в едни допустими граници организираната престъпност, която да бъде за обществото. Има ли някаква информация от малкия Маргин или Марген? Към настоящия момент се издирва. Самия факт, че се укри след задържането на брат му, само по себе си говори, че има от какво да се притеснява и тези обвинения, които са представени от прокуратурата в съда и мярката за държане по стража в момента на големия Маргин, само по себе си говори, че се движи в правилната посока и това е начина да противодейства. Задържането обаче е по едно обвинение за контролиране и разпространение на наркотици. По обвинението обаче за поръчителство на убийството на Боби Цанков беше освободен от съда Маргина. На какви доказателства разчитате при това твърдение, че те са поръчителите?
Само на свидетелски показания? На доказателствата, които внесе прокуратурата в Софийски градски съд. Но това, което е много важно, че когато има знакови лица в престъпния свят, сами разбирате, че не винаги могат да бъдат хванати за този вид престъпление, за което емблематично всички хора знаят, че те се занимават и биха могли да дадат подобни поръчки. Но за нас е важно, когато институционално работим, комплексно, да можем да хванем допълнителни слабости, които те са допуснали в престъпната си дейност, за да могат да бъдат осъдени. И за нас по-важното е да бъдат извадени от обществото, за да може да има едно спокойствие и да няма това генериране на знакови престъпления, които се извършват на територията на страната. Самия факт, че след задържането на наглите и на тази група за Пловдив, където говорих, за това, което казах и за въоръжените грабежи, вие виждате, че от втората половина на декември ние реално вече нямаме такива тежки престъпления, които се извършват на територията на страната. Естествено, че това не е застраховано, че няма да се случва по-напред във времето, но за нас е важно да локализираме, да задържаме определените престъпни групи и те да са там, където има мястото. Самия факт, че за този, който казах, са и Туризарския от хумористската групата, да, част от този списък, мога да ви кажа, че това лице преди 2 години беше правен опит за взривяване. Имаше атентат срещу него. Сами разбирате, че на моменти дори правоохранителната и съдебната система, когато си свършим работата, ние всъщност можем да съхраним живота на тези хора, които са подложени постоянно на някакъв прицел на техните търкания и тежки взаимоотношения. Предстоят ли още смени в ръководния състав на местните РДВР-та по места? Вие се изказахте не много добре за един заместник директор на полиция. Да, който си подаде заявлението за освобождаване от служба след разговора, който проведох и аз и главния секретар с него. Незнайно по какви причини, веднага на следващия ден той излезе болнични. А пък на последващия ден ми пусна заявление, че емоционално е бил превъзбуден и всъщност е взел това решение, за което той си оттегля заявлението входирано за неговото освобождаване, но пък дирекция човешки ресурси много бързо и адекватно реагираха на подаденото първо заявление, така че заповедта вече беше издадена. Чакам го просто да оздравее, да си получи заповедта за уволнение. Да очакваме ли още такива Вижте, ще бъдем безкомпромисни реакции сред някои полицейски шефове? Ще бъдем безкомпромисни към всеки един, който не си върши работата. Защото сами разбирате, че тежестта и отговорността, която днес има пред правоохранителната система, това е едно предизвикателство, което трябва да постигнем някакви реални резултати, трябва да има осъдени лица, защото доверието към България и от чуждите инвеститори е на база гарантиране сигурността и спокойствието. И разговорите, които проведохме и в Германия, и всички посещения, които сме правили с премиера като участник в правителствената делегация, водена от премиера, навсякъде, по всяко време се коментира точно това.